Здравейте, потребители на YouTube! Днес ще ви покажа как се прави пистен вратин. Трябва между лепковите бутала да оставите 4 квадратчета разстояние. Да сложите избрания от вас избраното от вас купче. После да изкопаете ето така 2 на дълбочина. Така. И от другата страна по същия начин. Така. След това и тук трябва така да се разчисти. Така да се разчисти и от другата страна. Тук свързвате с редстоун и ето тук така правите. Ето така да прилича. После тук слагате една факла и едно купче. И факла. Тук го покривате и слагате плоча. Малко грозно стана, така да е за това. С другото какво направя. И от другата страна слагат. И от другата страна се слага това и ето го пистена. Ето. Това беше всичко. Ще направя поредица. Довиждане.